Това ни беше работното заглавие. Оскари за читалищата. Значително. Годишна награда 2013 художествено творчество, популяризиране на фолклор, Народно читалище. Село Светлина, 1929. Това е за вас. Уважаеми доктор Мирев, уважаема госпожо Али, уважаеми гости, уважаеми академици, уважаеми господин Гранински, дами и господа, приятели, повечето от вас са мои приятели в качеството ми на художествен ръководител на ансамбъл Мизия. Сигурно по няколко пъти сме били при вас. Познавам ви работата из основи. Винаги съм казвал, че ви сте едни апостоли. Гордея се с вашата дейност. Искам специално да поздравя и организаторите за това много добро дело, което за първи път организират. В качеството си на заместник председател на Съюза на музикалните дейци имам възможност да обхождам България по други поводи. Не съм срещал такова нещо, което прави тази вечер.